Менди и Сидибе да крутят топката. Има огромна дупка в защитата на ЦСК. Не сполучлив удар на Джордан. Сигнал на Вихрен Манев. Ето го подаването Валентин Илиев, обаче без зад защитата, струва ми се. Много рано беше вдигнат флага на страничен рефер. След това претенции за нарушение в наказателното поле, но твърде рано ще видите, може би от тук не се видят, съдията вдигна своя флаг. След това имаше сблъсък между Мамади Сидибе и Илия Миланов. Още тук бе вдигната засадата от... Поглежда назад, вижда Страхил Попов. Той пък изпраща към Мирослав Манолов. Сега Вихрен Манев дава знак на Марсиньо, че трябва да изчака неговия сигнал и... Да. Лошо подаване. Възможно все пак за Джордан, опасен удар над вратата. Този удар Вилмар Джордан. Но за късмет на алжирския. Сега има добра възможност при атака от дясно. Най-накрая за и центрирането към Сидибе, който успява да играе с глава, но не и да отправи опасен удар за Евгений Александров. Решава да центрира Джезула. Хубаво подаване и какъв пропуск на Васил Боджиков. На 3-4 метра. Това беше на чистото положение, без съмнение, от началото на двубоя. Без абсолютно никакво съмнение, Литекс тук можеше да поведе срещу ЦСК. Тази ситуация, фаул ще е в полза на Литекс. Ето тук. Абсолютна симулация на Момчил Цветанов. Успява да заблуди Вихрен Манев, успява да заблуди останалите рефери. Видяхте в дъното страничния съдия. Да, посегна с левия крак Янчев, но не успя да игра. Ето го центрирането, добре гардиран. Отбор, който знае как да стигне до вратата на съперника. Опровержението на секундата идва от този хубав пас към Милисавлевич. Той е в наказателното поле. Трябва да прати топката в наказателното поле. Прави го. Никак не е лошо. Там Сидибе се бори с Божиков. Идва на помощ и Александър Цветков успява да измъкне тази топка. Ще бъде предупреден бразилеца. А ето пред това единоборство имаше претенции за игра с ръка на Божиков. Струва ми се, няма как да бъде отсъден на душата при това положение. Ами Мартина в първи момент ми се струва, че няма как. След това обаче ми изглежда, че има и посягане с дясната ръка на Божиков. Естествено ръката бе пред цяло. И отново за това. Първо обаче да видим този опасен удар и спасяване на Райсен Боли. С едно докосване за Чочев, простигна до топката. Ивайло Чочев може да измисли нещо интересно. Но и той попадна в тази зона. Става много опасно сега Евгений Александров със спасяването на матча. Евгений Александров още веднъж какъв автогол щеше да се вкара Мирослав Манолов. След прекрасната самостоятелна солова акция на Чочев. Още веднъж от друга камера. Това се случи изведнъж. Доста повече пространства се отвориха за ЦСК. Петров един ще има диагонален удар на Петров право в Евгений Александров. Отвориха се пространство определено. Ето и сега подобна ситуация. Чудесно спиране на Гардина Гъргоров. Няма кой да нанесе удар, обаче там Кировски изпреварен от защитник. Ще действа на върха на атаката. Джордан е изваден. Очевидно няма повече сили. Ето че Минчев веднага е замесен в нещо интересно в наказателното поле. Топката е в Златинов. Златинов опитва удар. Минчев стреля, но преди Боли да спаси, има сигнал за нарушение в полза на ЦСК, за да видим нещо опасно. Да, поеси топката с ръка Минчев и оттам дойдоха проблемите. Травмата на Антон Недялков. Това обаче няма да попречи на ловчанлии да завършат двубой при равенство с ЦСК 0-0 между тези два отбора в дербито от междинния 22-и кръг в А група.